Вашето наблюдение отразява ли всичко това, което се случи, особено в последните дни на отбора, на настроението, въобще как гледате на това, което се случва? Разбира се, че се отразява най-вече психологически. Така че аз мисля всичко да приключи тук за около 3-4 дни. Имали ли сте някаква такава деликатна ситуация и вие самия какво искате да направите? Не, наистина е сложно. Аз се опитвам и разговарям с футболистите. Те така са разбрани момчета. Имахме индивидуални разговори, в които те разбраха за какво става въпрос и съм доволен от последния матч, който го изиграха. Те разбира, че първенството чука на вратата и трябва да са готови. Понеже вчера за пръв път официално стана ясно името на Васил Бошко, до сега само се говореше, вчера Павел Колев го съобщи. Вие имахте ли разговор с така очаквания бъдещ собственик, евентуално или един от собствениците? Аз съм разговарял с Павел Колев. Само. Промени ли се за нещо ситуацията и за вас, когато водехте преговорите в Левски и сега има ли нещо по-различно? Значи, аз съм дошъл в Левски за да работя и евентуално, ако може да успеем да върнем Левски като име и като отбор. Така че моята работа е спортно-техническа и аз правя всичко възможно играчите да са добре, да може да тренират добре и в самите матчови да играят това, което аз искам. Ленски вече да играе по този начин, по който вие искате да виждате клуба? Не, още е много рано. И пак казвам, от тези матчови, които ги изиграхме, има два матча с Судово, едно загатване и последния матч с Чукарички вече беше по-различно. Доближаваме се, но не сме на това ниво. Господин Ременджиев, спомням си, че като ви изпращахме, още не бяхте подписал договор с Левски. Това вече факт ли е или още има разговори на тази тема? Не, разговори няма, не е факт. Се надявам, че всичко ще бъде наред. Доволен ли сте от трансферите, които до този момент Левски направили? Да очакваме ли нови футболисти? Да, това са опитни футболисти и веднага се вижда, че така има разлика в концентрацията, в мотивацията на отбора и Левски изглежда малко по-различен. Господин Дерменджиев, понеже ситуацията е доста неясна в Левски и това, че не сте подписал договор, предполагам някой ще ги разтревожи, поне феновете със сигурност. Може ли да гарантирате, че ще подпишете договор с Левски? Аз съм дал дума с хората, които съм работил. Ако са те, аз ще имам договор. Ако не са тези хора, за които се говори? Вече става различно и тогава пак ще разговарям. Имате ли уверението, че това, което се дължи да се плати, защото знаем, че всеки работи за пари, ще бъде изплатено и с някакво спокойствие все пак ще настане, поне от тази гледна точка? Аз затова започнах и в началото, че тук до 3-4 дни мисля, че всичко ще бъде в рамките на това, което трябва да се случи. 30 милиона на дългове обаче не ви ли се струват прекалено много за клуб като Левски дори? Аз отговарям за спортно-техническата част. Това вече е друго ниво на разговор. Имало ли е момент, в който сте искали или сте съжалявали, че приехте предложението на Левски, след като излязоха някои от тези неща наяве? Не, не. Вижте, аз и в самото начало как аз не съм притеснен от нищо, трябва да ви кажа. И съм дошъл с ясното съзнание, за да работя това, което аз мога да работя. Ако мен ме харесват и аз, ако имам успехи, ще бъде добре. Ако се получи друго, казвате за футболистите, че се отразява цялата тази обстановка психологически на вас, психологически не се ли отразява също? Не. Аз трябва да бъда силен и това им казах и на последния разбор за последния матч, че те са мъже, истински мъже са. Аз също съм бил футболист, също съм имал трудни моменти и като треньор, и като футболист. И съм сигурен, че те ще издържат на тази ситуация, която е и гарантирам, че ситуацията ще се промени. Искате ли да имате Живко Милан във вашия тим, тъй като за селекция се продължава да се говори? Да, продължава да се говори и вие ще разберете кои ще бъдат тук другите футболисти. Излезе ли Левски поне физически подготвен, ако не е игрови за първия матч от сезона? Подготовката на един отбор е много сложен процес. Аз се надявам, че отборът ще бъде в добро състояние.
да и върна отново на селекциите. Има ли други български футболисти, които искате да привлечете в състава? Аз вече ви отговорих на този въпрос. Значи всичките играчи, които може би да дойдат тук в Левски, вие ще ги разберете, когато окончателно са договорили. Бяха в групата за лагера в Кипър, ще има ли други напуснали, тъй като Обертан си тръгна от нея? На този етап едва. Днес Любослав Пенев каза, че не е сигурен дали ще успее да подготви ЦСКА за мача с Левски, а вие вярвате ли, че ще направите Левски готов за дербито с ЦСКА? Още в самото начало аз казах, че няма да се оправдавам и мисля, че отборът ще бъде готов.